От хиляди години по българските земи се раждат истински герои. По един такъв герой живее във всеки един от нас. Васил Левски. Личност, която има специално място в сърцето на всеки българин. Родил се в красива страна, която имала всичко, за да бъдат хората в нея щастливи. Земята раждала богата реколта. От изворите бликала лековита вода. Горите били пълни с живот, а селата и градовете с хора. За да разберем по-добре героя Левски, трябва да опознаем човека Васил. Днес ще разлистим страниците на детството му, за да разберем какво го е превърнал във великия герой, когото почитаме днес. Отправяме поглед към неговото семейство, място, от което той получава обич към родния дом, любов към род и родина и смелост да поеме сам по пътя, който избира. Родителите му, Гина и Иван, били трудолюбиви и справедливи хора. И той растял с този пример. Възпитавали децата си да бъдат сплотени, уважителни, смели, любознателни, справедливи, непреклонни пред незгоди и неправди. Изключителна жена била Гина, с горда походка, с лице умно и приятно, решителна, безстрашна, трудолюбива домакиня и сладкодумна. Всеки ден в свободното си време тя разказвала приказки на своите деца и им пеела песни за юначни българи. От майка му Гина се научил на трудолюбие, почит към близките и самоуважение. Неговият баща Иван по нрав бил тих, скромен и дружелюбен. Той бил известен със своята справедливост и трудолюбие. Семейството му пазило старите български традиции. Занимавал се с бояджийство и гайтанджийство. Бил голям майстор в занаята си. Трудил се денонощно в занаятчийската работилница, боядисвал прежди от вълна и памук, гайтани, вълнени и памучни тъкани. Цялото производство било ръчно и домашно. Работили всички – мъже, жени и деца. Научили ги на труд, да полагат усилия, вместо да чакат на готово, да носят отговорност за постъпките си и да бъдат верни на себе си. Иван и Гина много държали да изучат синовете си, особено Васил, който бил най-силно привлечен от знанието още от дете. Обичал го и разбирал, че то може да даде духовна свобода и сила. Изпитвал гордост и вълнение от тръгването на училище и не можел да си намери място от радост. В първия учебен ден нямал търпение да отиде. На тръгване майка му го закичила с тръг здравец за късмет, а баща му подпрян на портата го изпратил с думите: „На добър час, сине мой, Бог да те закриля“. Колкото повече растял, толкова по-ясно виждал, че за да върне свободата на събратята си, ще са му нужни знания. Той вярвал, че знанието ще даде духовна свобода и сила на народа му. Тръгнал по своя велик и страшен път от Карлово към безсмъртието. Онзи път, по който с него и след него крачела боса и безстрашна свободата.